Здравейте, аз съм Антония. Аз съм Диан. И вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти. В днешното видео с господин Крумов решихме да ви представим една по-различна селекция от аромати, които са до 120 лева, тъй като мислим, че не винаги цената определя качеството. Избрали сме различни брандове, като се стремим те да не са откровени клониги, т.е. тук няма да видите познатите сега арабски аромати. И мислим, че всеки един от вас би открил своят ефтин любимец сред групата от парфюми днес. Днес ще отнема предимството на дамата до мен и ще започна аз с своята презентация. Първият парфюм, който искам да ви представя, е на Жаки или Жак Богърт Пурон. Едно чипи, както обичаме да ги наричаме ние. Можете да го намерите за около 40-50 лева за 100 мл. Парфюмът е лансиран през 2004 година. Парфюмерите е Морис Русел, който между другото седи зад маскарадата на античен парфюм. Тук се е справил не по-зле. Малко олдско аромат, който носи класическото усещане за браснарница, както може би се досещате. Основният играч тук е лавандулата, има мускус, кедър, пачули и така нататък. Това, което бих добавил от мое лично усещане, че се усеща една тютюнева нотка, някакъв плодов тютюн, може би за наргиле или нещо подобно. За мен лично е по-носим от хора над 30 години, дори бих казал над 35. Много добра трайност и проекция има за парфюм от такъв ценови клас. И другото, което искам да добавя за него, във фрагрантика много хора го сравняват с Pure Havan на Thierry Mugler и Naxos на Сержов. Аз лично откривам такава прилика. Парфюмът е със свой собствен характер и е едно чудесно попълнение за всеки господин. И моето първо предложение за днес е Ванил Сантал на Reminiscens или Reminiscens, няма как да съм сигурна за точното произношение. Един доста симпатичен парфюм, който може да откриете от порядъка на 60-70 лева, мисля, че макс, това му е цената, комплект при това, както аз със случая го закупих комплект с Body Lotion. Един неангажиращ, но доста приятен парфюм. Аз винаги съм харесвала марката Reminiscens с прословутото и пачули, което мисля, че наскоро излезе и пачули елексир, наскоро не съм сигурна колко точно, но марката е доста симпатична и се намират на добри пари. Нотките са, както може да се сетите, ванилия, сантал, карамел, има леко пикантни нотки в началото, мускус, носи усещането за буквално за ванилен сладолет през лятото. За съжаление, поради многото ванили, които имам, както сами може да забележите, рядко посягам към него, но след нещо видео мисля да поправя тази грешка и да го поноси, докато все още не е станало прекалено топло за него. Моят втори избор за днес е един парфюм на марката Ted Lapidus. Парфюма се казва Altamir. Ние го взехме, защото според доста хора прилича много на Gautier 2. Не прилича. Бих казал, че има известна прилика в Dry Down. Тук началото е така доста весело. Не знам по-тъпо определение дали можах да дам, но имаме протокал в цвят, който се усеща доста, цитруси. Въобще началото не кореспондира с Dry Down по абсолютно никакъв начин, тъй като там амбара, може да видите и цвета на самия парфюм кореспондира доста добре с него. Амбара, тиковото дърво и пачулито го завъртат по един така доста землист начин. Едно малко мръсно усещане има.
една топлота се появява също от кехлибара. Като цяло, да, бих казал, че споделя някакви характеристики на Готие 2, но това си е парфюм със собствен характер и за цената, на която се продава, е много добро предложение за хората, които харесват такива парфюми. И преминавам към моето второ предложение, един унисекс вариант на Saint Story, се казва марката, 24 Gold, 24 е линията, като доколкото знаем е посветен всъщност на сериала 24. Един типичен ориенталец, така да се каже, с амбара, с ут, с дина на сон специфичен, който се усеща в него, сандалово дърво, определен унисекс, може да се носи и от, дами, и от дамите, и от господата. Като прилика, лично, преди време си бях купувала рахба на Латафа, долавям, като тук качеството е доста по-високо и предвид цената, нали, за предпочитане да се здобиете с него, макар че малко трудно се намира по сайтовете, но излиза. Аз лично този тестер го закупих преди около 2 години за 50 лева, което си е истина оферта, така да се каже. Също така има препратка към букет Идеал за феновете на Серджов. В никакъв случай не мога да кажа, че са клонинги, но може би амбарът навява на нещо от букет Идеал. Но по-скоро е към, нали, типично арабски ориентираните парфюми. Но както казах, с доста по-високо качество за тази цена, ако имате възможност да се здобиете, задължително стреляйте. Моят номер 3 е от един бранд, който смятам, че е доста подценяван и определено парфюмите, които прави, са много по-качествени, много по-сложни, отколкото вниманието, което получават. Става въпрос за Лалик. Дълго време се чудих дали да избера нещо от Encre Noir серията, но предпочетох този, тъй като е малко по-неизвестен и смятам, че би бил интересен за хората, които харесват такива парфюми. Аз му викам Сумиста, защото парфюма се казва Lin Sol Mis. Примерно. Съжалявам, може би франкофоните ще искат да ме линчуват след това видео, но силата ми не е във френския. Какво е да кажем за този парфюм? Първо, изключително билков. Може би това е един от най-билковите парфюми, които притежавам. Има доста босилек в началото. Има мащърка, има ветивер, има много хубав ром. Но според мен е по-скоро бял, тъй като няма никаква топлота в този парфюм. Доста зелен е, доста освежаващ, доста. Да, и като цяло носи едно усещане, ако щете, за билкова градина. За почитателите на такива аромати действително си заслужава да го прегледате, пък и цената му е неангажираща. Мисля, че 100 мл се порява към 60 лева, както и повечето неща на Лалик. И преминаваме натам към моето трето предложение. Бизанс на Руша, както виждате, в един супер оригинален флакон. Доколкото знам, това е нещо като ремейк, преиздаден на стар парфюм на Руша, който пак се е казал Бизанс, но по описание, всъщност, по нотките, които съм гледала, нямат нищо общо. Той е амбро-флорален, да го наречем, аромат. Листните са, ако трябва да съм честна, нотки, които аз въобще не усещам, като например круша в началото. Имаме фрезия, имаме роза, имаме хелиотроп. Аз го усещам като пикантна ванилия. Не знам дали от хелиотропа по този начин се усеща, но не усещам повечето от връхните нотки, които са листнати. И най-хубавото при него е, че може би ванилията, която е използвана, по някакъв начин ми навява асоциация с един мой любимец. Става въпрос за Dior Addict. В фрагрантика може да видите, че повечето хора са казали, че всъщност това не е така, но аз още преди да гледам си го помислих и съм го коментирала и с други дами. Носи едно специфично усещане, все едно сте напръскани с Dior Addict в базата, да подчертаем, не в началото. Един страхотен избор за със сигурност вече е по-малко от 100 лева. Аз го закупих още при самото излизане 2019 и бързах, но сега по сайтовете мисля, че 90 мл е по-малко от 100 лева. Както виждате, опаковка, флакон, трайността е супер прилична. Горещо препоръчвам, който все още не го е пробвал, да го пробва или да се здобие с него направо.
Аз няма как да скрия симпатиите си към една парфюмна къща. Става въпрос за Джон Варватус и за това днес избрах да ви представя неговия парфюм Винтич, който е лансиран през 2006 година. Както повечето аромати на марката, тук нещата са доста сложни и въобще нотките, които присъстват във всичките им парфюми, са много блендирани, са по интересен начин, проявяват се в живота на парфюма. Началото тук е плодово, имаме плодово или зеленчуково всъщност, защото имаме фенел, имаме ревен, имаме дюля, артемизия, след това доста билки има също така, като босилек, като мащер камисля и в драйдауна вече в базата си е един кожено тютюнев аромат. Много интересно развитие има парфюма. Но както за повечето от бранда, трайността и проекцията му не са особено добри. Този е една идея по-окей в това отношение. За мен лично, може би господата отново на 30 години ще го оценят по-подобаващо, тъй като малко по-джентълменско. Не, че хората по 30 не са джентълмени, но все пак възрастта има значение. Ще го оценят подобаващо. Дискретен парфюм, не крещящ, но много хубав. И преминавам към моето четвърто предложение, което днес е от господин Феодорос Калотинис, един наш любимец с господин Крумов, тъй като познаваме творчеството му доста добре. Доста добре. Става въпрос за парфюма, който всъщност сме запали по смокините, именно неговия Luring Fig. Говорим за една адски реалистична смокиня, която може би ако продължаваше да е толкова реалистична, нямаше да е носима за мен, тъй като парфюма се отваря доста зелено, все едно буквално сте пред смокиновото дърво и го усещате. След това обаче, след около десетина минути, започва да се разгръща и самият смокинов плод и най-хубавата част за мен лично, идва една страхотна ванилия, която просто го прави нещо като смокинов кекс. Спада за мен лично към гурме ароматите, тъй като наистина търпи метаморфоза на 180 градуса и от един супер зелен парфюм се превръща в един сладък парфюм. Но реално, като се замислим, всичките парфюми на господин Калотини са доста реалистични и това е също нещо, което ми харесва, тъй като ако той се казва смокиня, вие ще усещате смокиня. Ако се казва кафе, ще усещате кафе. И присъства в нашата класация не само заради качеството, ами и заради наистина страхотната цена. Мисля, че официалната е около 90 лева. Реално, който и парфюм да бяхме сложили негов тук, пак щеше да е дил, така да се каже. Последният ми избор за днес е парфюм, който е може би най-известен от всичките, които представих. Става въпрос за This Is Him на Zadig и Voltaire. Аромат лансиран през 2016-та. Парфюмерист е Натали Лосон. Хубавото при него е, че не прилича или не бих казал, че не прилича, ми не е типичният дизайнерски парфюм. Дори бих казал, че има нишово качество, въпреки цената си и дизайнерския бранд. Основното, което усещаме тук е ванилия, черен пипер и тамян. В началото се появява някаква цитрусова свежест, но тя много бързо изчезва. Не търпи някакво особено развитие. Просто тамян, ванилия и черен пипер, които на мен лично ми дават един нюанс на Кока-Кола. Не знам. Ма, Кока-Кола, не Пепси. Ами и на Дерби малко ми прилича. Обаче, както казах, тамяна тук е дори леко църковен, но в комбинация с ванилията, така този пушек и това тягостно усещане от носенето му, може би се притъпява малко. Черният пипер е в брутални количества, доста пикантен парфюм.
Отново за мен лично е по-подходящ за по-студено време, каквото е нашето лято в момента. И предимно за вечерни полови е супер. Някакви клубчета, кафенца, доста добре би се вързал там. Трайността му е подобаваща, както и цената. Може би 100 мл се намират за около 7-80 лева, нещо. И последното предложение за днешното видео е и най-скъпия парфюм от представените днес. Става въпрос за Perfect Tobacco на DuPont. Не знам как се казва серията, ние викаме златната серия. Абсолютно всички парфюми от тях заслужават нашето внимание, тъй като се намират до 120 лева, като изключим, нали, официалните представители. Доколкото знам, те никога не са били предназначени за европейския пазар, били са за арабския. Как се озовават при нас? Нямам никаква идея, но слава богу се появиха. Плюс този ванила ледър и още няколко аромата, които със сигурност са супер. Но акцентът днес е върху Perfect Tobacco, тъй като това е един страхотен парфюм с тютюн, който не прилича на абсолютно никой. Както казахме в началото, идеята ни беше да ви представим аромати, които не са откровенни клонинги. Да, със сигурност има допирни точки с табак ролс на BDK, до някъде, ако щете, с табаковани, но си е парфюм със свой собствен характер и се представя доста прилично. Нотките са стандартни за подобна композиция. Имаме ванилия, имаме джинджър, имаме роза, която се усеща много осезаемо. Както казах, по сайтовете в момента мисля, че последно го гледах някъде за 120 лева. По-трудно се намира от останалите парфюми, но видите ли някъде и ако харесвате табак и роза, задължително стреляйте, така да се каже, защото мисля, че за тези вече не е достъпен никъде. И това важи и за всички други парфюми от тази серия. И след днешното стрелбище и стрелбата на Антония, какво можем да кажем в заключение? Всички парфюми от днешното ни видео са достъпни, доста хубави, Доста. не може да минаме без доста. Има много такива скрити съкровища, както се казва, които по една или друга причина, дали е заради по-неизвестен бранд, по-нисък ценови клас или така нататък, някак си остават встрани от прожекторите, но те със сигурност заслужават внимание. Смятам, че за всеки имаше по нещо от днешната селекция. Ако вие имате такива предложения, ще се радвам да ги споделите с нас в коментарите. И също така да се абонирате На за скандал. канала с камбанка, която Антония после може да отстреля. От мен Дилян. И от мен Антония. Ви пожелаваме всичко най-хубаво.